Хайде сега да си поговорим малко с теб. Искаш ли да си поговорим, а? Какво ще кажеш? Малък разговор да проведем с теб. Искаш ли? Я ми кажи. Кажи ми сега ти. Искаш ли да проведем разговор с теб? Много си добричко ти. Виж какви крачета имаш. Леле, лапички. Хубави. Чакай, спокойно. Да, ти си много добро кученце, бе. Ама много добро и тико куче. Леле, какво добро кученце. А? Ми да. Я виж какво хубаво. Ай, наричаш като на одеколон. Я ми кажи, ни наричи ли използваш, какво използваш ти? И там имаше едно време беше ни наричи, сега може би нещо друго. Не знам, аз не ги разбирам одеколоните. Я кажи. Кажи сега. Кажи ми нещо. Не си обръщай главата, искам да ме гледаш мене. Искам да ме гледаш мене. Маймуна. Мамуна. Мамуна. Спокойно. Спокойно. Ти си една малка, хубава маймуна, нали? Нали? А? Мънинка маймуна. Сладка маймуна. Ма погледни ме, бе. Стига си гледала настрани. Стига си гледала настрани. Айде сега погледни ме малко. А ти си като някаква девойка, не искаш да ме гледаш мене. Не се стръгвай толкова много, а? И аз си доплеме носледцата. Ела тук нослето. Дай. Дай нослето. Дай, бе. Ма дай нослето, бе. Ма дай. Що? Дай пак. Дай. Защо не даваш? Защо не даваш, бе, маймуна? Маймунко. Кажи, защо не даваш? Я ми кажи. Много си мълчаливо. Аз искам да ми кажеш нещо, а? Аз искам да ми кажеш нещо ти на мен. Кога ще ми проговориш ти? Аз искам да ми проговориш на мен. Я кажи. Ще ми кажеш ли нещо? Айде ми кажи нещо. Мънинко нещо ми кажи. Кажи на Диана, защото сега ще пусна на видеото там на интернет и тя ще може да те гледа. Кажи нещо на Диана. Ще й кажеш ли? Кажи, ей, Диана! Кажи нещо на нея. Така с лапата и махай. Ей, Диана! Така и кажи на нея. Чакам те! Ще й кажеш ли? Маймунко. Малка маймуна сладка. Тук виждаш ли се тебе там, в малкото екранче? Виждаш ли се? Ама що си така добричко, бе? Що си така добричко, бе? Кажи ми. Пък и си малко стеснително. Много гледаш настрани, винаги гледаш настрани. Много си стеснително. Така ли? Така ли? Ай. Той кученце стеснително малко. Хубаво, мекичко и добричко. Ма много добричко куче, бе. Ама един път кажи бал, бе, да знам, че можеш. Кажи един път бал. Само като те е страх, някой път кажеш бал. Иначе не го казваш, нали? Да. Я сложи тук лапите. Така. Кой искаш да ядеш сега? Кой искаш да ти дам? Едно уиски? Едно уиски да ти дам. Искаш ли едно уиски? Какво ще ядеш ти? Какво обичаш да ядеш и да пиеш, а? Я ми кажи. Ще ми кажеш ли? Неща ще ми кажеш. Чакай, бе, спокойно, бе, искаш да избегаш сега. Погледни ме в очите. Погледни ме в очите, така. Погледни ме. Стига си обръщава главата. Няма нищо страшно. Дай да трепериш. Няма да ти изпусна аз те. Няма да ти изпусна. Ай. Какво куче, бе. Какво куче, какво чудо, бе, какво е мълчаливо, бе. Ох, че е добричко, бе. Много добра кученце. Ай. Малко сладко куче. Такова куче не съм виждал, като тебе. Знаеш ли? Знаеш ли, че не съм виждал? Знаеш ли? Стига си гледала настрани, погледни, бе, няма.
Що така не ме гледаш? Толкова ли съм грозен? Я кажи, а? Ай. Маймунка такава. Сладка маймуна. Ай. Айде долу на земята. О, нима. Я да видим сега. Я да те видим сега. А? Чакай да те хвана тебе. Чакай да те хвана с тебе. А? Ще хвана ли? А? Кокълчето, ще го ядеш ли кокълчето? А? Ще ядеш ли кокъл? Ето кокъл. Я го иш. Ще го ядеш ли? Айде го дърпаме двамата. Дърпай. Така. Дърпай. Малкото свингще. Какво страхотно кученце. Малко куче. Малко добричко кученце. Малко добричко куче. Леле. Ще ме дадеш ли да го пипна тук това? Тук ще ми да го пипна. Кой е по-сладко? Моя пръст ли е по-сладък или това е по-сладко? Я кажи. Кое е по-сладко? Я ми кажи. Ти ме... И мене ме обичаш, значи, що ме лишиш. Ай. Добричко бе. Малко. Сладко куче. Малка лисица. Малка маймунка. Маймунка сладка. Малка. Добричка. Да. Ай. Какво? Кученце бе. Ела, те оставяме тук на стола, ела. Елай тук. На стола малко. Аз знам, че ти много обичаш тук да гледаш. Чакай. Ей, тук ще сложиме да гледаш навънка. Искаш ли? Чакай, спокойно. Ай, ти се. Оплаши се. Какво има толкова? Не можа да те сложа, защото не даваш. Ай. Не можа да те сложа. Ще излизам ли с тебе? Да се разхождаме, Я кажи, да или не? Yes or no? Tell me. Ти какви езици знаеш? Само български или английски? Какви ги знаеш? Я кажи. Кажи бе, какви езици знаеш ти? Маймунко малка. Я ми кажи ти какви езици знаеш. Малко сладко кученце бе. Ой. Какво е добричко, леле. Какво добро кученце. Да, малко добро куче. Малко добро кученце. Да. Малко добро куче. И мълчаливо. И с това езиче. Какво езиче има тука? Я да го видиме. Какво езиче? Я да го пипна. Дай ми да го пипна това езичето. Ще ми дадеш ли? Дай. Добричко. Сладко. Ой. Сладко, малко мишле. Мишка. Мишчица малка. Малка мишка. Ай. Добричко. Ой. Какво бе? Каква уста имаш? Какви зъби имаш? Слава Богу, че не хапеш.
Слава Богу, че не хапеш. Нали? А? Нали така? Да.